Някой обръща ли ти внимание с той ма? Май се плетено било Сте спали заедно, сте ми ще. Аз ти го казвам, не да се обидиш, ама не кажи се като някой пълен постак. Той си е. Не знаеш какво. Колко става? Електрика. Ами сега да видиш къде така. Вие сега бахте. Колко е добрано? Еми сега направете ви са колко страница. По 15 години направете страница и събери пари. Брой. Готово. Тя ви имаш мозъка да тя е бил. Ще ти кажа. Вечера да ти виж. Сега това ти правиш бакса да си рекората. Да ти си строва и да толкова. Дали ще смея по байчите, специално си бузета. Айде, да си снимам. 17:15. Дай така.